Добре дошли. Настанете се удобно. Затворете очи за момент и си поемете дълбоко, бавно въздух. Задръжте го. А сега издишайте. И оставете всички земни тревоги да се разсеят. Градският шум, стресът, бързането, всичко това остава долу. Днес ще се издигнем високо над тях. Ще се отправим там, където цари вечно спокойствие. Но всяко пътешествие има своя край, а пътят към дома понякога изисква да преминем през огън. Представете си капсула, рееща се в безтегловността, носеща 4 души. Те се връщат от Луната. Предстои им най-важното изпитание. Има точно 4 минути. 440 секунди на пълно радиомълчание. 4 минути, обгърнати в плазма, в които машината и природата танцуват своя най-опасен танц. Тези 4 минути ще решат дали астронавтите на Артемида 2 ще оцелеят. Но не се страхувайте. За този привиден хаос се крие съвършена математика, гениално инженерство и една дълбока, успокояваща хармония. Нека преживеем тези мигове заедно, в пълно спокойствие. Преди да се потопим в огнения щит на атмосферата, нека се върнем малко назад. Мисията Артемида 2 е историческа. Това е първият път от над 50 години, в който човечеството изпраща свои представители отвъд ниската околоземна орбита. Целта им е Луната. След като обиколят нашия сребърен спътник, наслаждавайки се на гледки, които малцина са виждали, екипажът трябва да се върне. Техният дом за тези 10 дни е космическият кораб Орион. Едно малко, безопасно убежище сред безкрайния мрак на вакуума. Докато се връщат към Земята, гравитацията на нашата планета ги привлича все по-силно. Скоростта им нараства. Увеличава се плавно, неусетно, но неумолимо. Те ще достигнат скорост от почти 40 000 км в час. За да разберете тази скорост, представете си, че прекосявате цяла Европа за броени минути. Цялата тази кинетична енергия, цялата тази скорост трябва да бъде изтрита, да бъде превърната в топлина. Само така Орион може да спре безопасно във водите на Тихия океан. Това е балетът на физиката. Намираме се на стотици хиляди километри от Земята. Тишината тук е абсолютна. Няма въздух, който да пренася звука. Корабът Орион се плъзга плавно през черното кадифе на пространството. Звездите не мигат, те светят с постоянен спокоен блясък. Времето сякаш е спряло. Илюстрация за този блок. Бавно, почти хипнотично движение на капсулата на фона на Млечния път, докато Земята се вижда като малка синя перла в далечината. Мит. Често хората вярват, че в космоса астронавтите усещат скоростта си. В действителност, в дълбокия вакуум, без отправна точка наблизо, 40 000 км в час се усещат като абсолютно неподвижно спокойствие. Вътре в кабината екипажът се подготвя. Чува се само мекото, ритмично бръмчене на вентилационните системи. Това е белият шум на живота, поддържащ сърцата им спокойни. Те наблюдават как синята планета пред тях расте. Техният дом, всяко море, всеки континент, всички хора, които обичат, са на тази малка сфера. Илюстрация за този блок. Изглед отвътре през илюминатора, показващ как Земята бавно запълва прозореца, отразявайки нежна синя светлина върху лицата на екипажа. Преди да докоснат атмосферата, Орион трябва да се освободи от излишния товар. Сервизният модул, който ги е снабдявал с енергия, въздух и вода до този момент, вече не е нужен. С мек, глух тласък той се отделя. Капсулата за екипажа вече е сама. Тя е проектирана като съвършена капка, готова да разцепи въздуха. Илюстрация за този блок. Кинематографично разделяне на двата модула в пълна тишина, като обслужващият модул бавно изостава и се губи в мрака. Сега Орион се завърта. Плавно, като танцор в безтегловност. Капсулата обръща своята най-широка част, своя топлинен щит, напред към Земята. Този щит е тяхната броня, тяхното спасение. Повърхността му е гладка, създадена от иновативен материал, наречен Авколът. Илюстрация за този блок. Близък кадър на топлинния щит, отразяващ далечната слънчева светлина, докато капсулата се позиционира с геометрична прецизност спрямо планетата. Приближаваме невидимата граница – екзосферата.
Тук вакуумът не свършва рязко. Той бавно, много бавно започва да се пълни с единични молекули въздух. Първоначално те са толкова редки, че корабът дори не ги усеща. Но те са там. Посрещачи от газове, които чакат да прегърнат завръщащите се пътници. Илюстрация за този блок. Анимация на молекули, които нежно се плъзгат по повърхността на щита, като прашинки в лъч светлина. С всяка изминала секунда атмосферата става все по-плътна. Започва процес, който изглежда плашещ, но всъщност е дълбоко естествен. Въздухът пред капсулата не може да се отмести достатъчно бързо. Той се компресира, сгъстява се. Илюстрация за този блок. Визуализация на невидимите въздушни вълни, които се натрупват и сгъстяват пред топлинния щит, като невидима възглавница. Мит. Много хора смятат, че огънят при навлизане се дължи на триенето. Всъщност той се дължи на компресията. Въздухът пред кораба се свива толкова бързо и силно, че температурата му рязко се повишава. От тази компресия се ражда светлина. Първо е само бледо, ефирно сияние, като призрачно розово на метало, което обгръща ръбовете на капсулата. То е красиво, хипнотично, сякаш самата атмосфера се събужда, за да ги поздрави. Илюстрация за този блок. Постепенно появяване на нежно-розово или лаво сияние около топлинния щит на фона на тъмното небе. Цветът се променя. От розово към наситено червено, после към оранжево и накрая в ослепително, чисто бяло. Температурата отвън достига невъобразимите 2760 градуса по Целзий. По-горещо от повърхността на някои звезди. Но вътре е прохладно. Спокойно. Сигурно. Илюстрация за този блок. Контрастен кадър, разделен на две. Отвън бушува бяла плазма, а вътре астронавтът диша спокойно, обграден от меки сини светлини. Плазмата създава обвивка. Заредени частици танцуват около Орион, създавайки електромагнитна бариера. Тази бариера има една особеност. Тя поглъща радиовълните. Започват онези критични 4 минути. Времето на пълното радиомълчание. Връзката с Земята прекъсва. Илюстрация за този блок. Мониторите в контролната зала в Хюстън показват загуба на сигнал, но хората остават спокойни, знаейки, че това е част от процеса. Представете си това усещане. Да бъдеш напълно откъснат от човечеството, обвит в пъшкол от огън, летящ с 1000 км в час. И все пак, в тази изолация има нещо дълбоко умиротворяващо. Няма инструкции, няма новини. Само ти и физиката. Само ти и законите на Вселената. Илюстрация за този блок. Лицето на астронавт, отразено в стъклото на шлема, гледащо към плазмените реки, течащи покрай илюминатора. Това е най-интензивната част от пътуването. Топлинният щит работи гениално. Той е създаден да се топи. Бавно, молекула по молекула, материалът се изпарява, отнасяйки със себе си огромната топлина далеч от кораба. Това се нарича аблация. Жертва на материята в името на живота. Илюстрация за този блок. Микроскопична симулация на повърхността на щита, където частици се откъсват и отлитат като искри в нощта. Вътре екипажът усеща завръщането на гравитацията. След 10 дни на лекота сега тежестта ги притиска към седалките. Това не е рязък удар, а бавно, мощно прегръщане от тяхната родна планета, която ги тегли обратно в обятията си. Илюстрация за този блок. Астронавтите потъват леко в специално проектираните си седалки, абсорбиращи напрежението от претоварването. За да смекчи този натиск, Орион извършва маневра, наречена Skip Reentry. Точно както хвърляте плоско камъче по повърхността на езеро. Капсулата се потапя в атмосферата, отскача леко нагоре, за да се охлади и да намали скоростта, и след това се спуска отново. Илюстрация за този блок. Графика, показваща траекторията на кораба като грациозна вълна през слоевете на земната атмосфера. Този космически танц разпределя натоварването. 4 минути радиомълчание минават неусетно бавно за тези на Земята, но за екипажа това е време на фокусирано съзерцание. Те са свидетели на най-грандиозното светлинно шоу, сътворено от човека и природата. Илюстрация за този блок. Поглед през прозореца. Плазмата се завихря в хипнотични форми,
променяйки цветовете си от синьо към златисто. Скоростта продължава да пада. От 30 000 на 20, на 10. Плазмата започва да изтънява. Огънят отстъпва, връщайки се обратно в невидимия въздух. Непрогледният бял блясък се разсейва и зад него отново се появява небето. То вече не е черно. То е наситено, красиво синьо. Илюстрация за този блок. Моментът, в който плазмената обвивка избледнява и през прозореца се разкрива безкрайното синьо небе и белите облаци. И тогава, внезапно, пукане в слушалките. Радиомълчанието е нарушено. Телеметрията се завръща. Гласът от Хюстън звучи спокойно, но изпълнен с облегчение. 4 критични минути са преминали. Най-тежкото изпитание е зад гърба им. Илюстрация за този блок. Зелени светлини и данни отново изпълват екраните в контролната зала, докато екипажът потвърждава, че всичко е наред. Капсулата вече пада свободно, но скоростта й все още е над скоростта на звука. Чува се дълбок тътен, докато Орион пробива звуковата бариера в обратна посока, забавяйки се. Въздухът, който преди беше техен враг, сега става техен спасител. Илюстрация за този блок. Видима ударна вълна се разпръсква около капсулата, раздвижвайки влагата в атмосферата. На височина от около 7000 метра се случва магия. 2 малки парашута, наречени дрог, се изстрелват като стрели. Те се разтварят с рязък, но контролиран звук. Тяхната цел не е да спрат капсулата напълно, а да я стабилизират, да я успокоят след дългия полет. Илюстрация за този блок. Разтварянето на 2 малки парашута на фона на пухкави бели облаци, улавящи съпротивлението на въздуха. Орион вече не се люлее. Движението става плавно. Екипажът усеща как капсулата се изравнява. Те вече дишат въздуха на Земята, усещат познатото притегляне от един гравитационен вектор – едноже. Те са си у дома. Илюстрация за този блок. Спокойните лица на екипажа вътре, които се усмихват през визиорите на шлемовете си. Малките парашути се отвързват, изпълнили своя дълг. Идва ред на главните спасители. 3 огромни, оранжево-бели купола се разгръщат над Орион. Те са огромни, красиви, като 3 гигантски цвята, разцъфнали в небето. Илюстрация за този блок. Зашеметяващ кадър отдолу, показващ разтварянето на 3 огромни парашута, които закриват слънцето за миг. Сега капсулата се спуска със скоростта на бавно падащо листо, около 30 км в час. Под тях се простира необятната шир на Тихия океан. Водата е блестяща, синя, приканваща. Тя е идеалната мека възглавница за края на това епично пътешествие. Илюстрация за този блок. Изглед от високо. Малката капсула, носена от 3 цветни парашута над спокойните, огряни от слънцето океански вълни. Вятърът леко поклаща Орион. Вътре астронавтите се подготвят за финалния контакт. Те знаят, че водата ги очаква. Те знаят, че спасителните кораби вече са там, гледайки ги как се спускат от небесата. Илюстрация за този блок. Корабите на военноморските сили в далечината, насочили се към очакваната точка на приводняване. Последни 10 метра. 5, 3, контакт. Водата се разплисква величествено около дъното на капсулата. Топлинният щит, свършил своята работа в ада на плазмата, сега се охлажда в нежната прегръдка на океана. Илюстрация за този блок. Моментът на приводняването в забавен каданс, с бели водни пръски, издигащи се като корона около Орион. Парашутите се отпускат и падат грациозно във водата. Капсулата се поклаща леко на вълните. Всичко е тихо. Оглушителният рев на плазмата е заменен от нежния шепот на океанския бриз и плясъка на водата. Илюстрация за този блок. Капсулата, спокойно плаваща в океана, докато чайки прелитат в далечината. Мит. Хората мислят, че краят на мисията е шумен празник веднага след приземяването. Всъщност, първите минути във водата са време на дълбоко, почти религиозно мълчание и благодарност. Вътре астронавтите разхлабват коланите. Мисията е завършена. Те са отишли по-далеч от всеки човек в съвременната история, прекусили са огъня на собствената си скорост и са се върнали здрави.
Илюстрация за този блок. Ръката на астронавт в ръкавица, която леко докосва вътрешното стъкло на илюминатора, гледайки водата отвън. Тези 4 минути на мълчание, тези 240 секунди на плазма и несигурност, сега изглеждат като сън. Те доказаха силата на човешкия дух и съвършенството на човешкия ум. Ние създадохме кораб, който може да сърфира върху огъня. Илюстрация за този блок. Абстрактно сливане на две изображения. Топлинният щит в пламъци и топлинният щит, галещ океанските вълни. Помислете за това следващия път, когато погледнете нощното небе. Там някъде в студената празнота няма страх. Има само физика, която чака да бъде разбрана. Има само предизвикателства, които чакат да бъдат преодоляни. Илюстрация за този блок. Бавно отдалечаване от плаващата капсула към звездното небе, свързвайки океана с космоса. Всяка звезда над нас е напомняне за това колко сме малки, но същевременно колко сме велики. Защото можем да мечтаем за тези звезди и да строим машини, които да ни отведат до тях и да ни върнат живи. Илюстрация за този блок. Пълна луна, отразяваща се в океанските вълни, създавайки пътека от светлина. Отпуснете се напълно. Усетете тази сигурност. Точно както Земята нежно прие обратно своите деца след дългото им пътуване, така и вие можете да намерите своя център, своето тихо пристанище след дългия ден. Илюстрация за този блок. Спокоен, минималистичен кадър на хоризонта, където морето среща небето. Завършихме нашето пътешествие. 4 минути отминаха. Плазмата изтина. Остана само спокойствието на морето и удовлетворението от един безопасен път към дома. Илюстрация за този блок. Капсулата Орион в златната светлина на залеза, готова да бъде прибрана, символ на завръщането и надеждата. Ето така приключва една космическа одисея. Започнахме в безкрайния мрак, преминахме през стена от огън и завършихме в меката прегръдка на океана. Тези 4 минути радиомълчание не бяха просто техническо изпитание. Те бяха доказателство за човешката воля, за нашата способност да намираме хармония и защита, дори в най-екстремните условия на Вселената. Надявам се, че това пътешествие ви донесе мир и ви накара да се замислите за красотата на науката и природата. Благодаря ви, че бяхте с мен и споделихте това космическо спокойствие. Ако това видео ви е помогнало да се отпуснете или ви е вдъхновило, моля, абонирайте се за канала и оставете коментар. Искам да ви попитам, ако имахте възможност да седнете в тази капсула, бихте ли преминали през огъня, за да видите Луната отблизо?